Здравейте! Днес ще ви покажа как да си направите този много ефектен и лесен маникюр. Не са ви необходими никакви инструменти, освен тънка четка, ако искате да го направите абсолютно същият. Започвам с нанасенето на основа, след което два пласта от този цвят на всички ногти. За декорацията използвам сребърен брокат и ето този прасковен цвят. И използвам направо четките от лаковете. Виждате какво правя. Първо слагам прасковения цвят. И да се отцапате отстрани, не се притеснявайте. После с клечка за зъби може да се изчистите. След това слагам броката, като той малко застъпва прасковения цвят. Ако искате, можете да спрете до тук и да нанесете топ лак, но аз реших да продължа още малко с дизайна и с тънката четка добавям една линия с прасковения цвят, която гледам да е горе-долу успоредна на първата декорация с него. И точно до нея добавям същата с брокатът. Това е завършеният маникюр, нанасям топ лак. Надявам се да ви е харесал, ако е така, покажете ми го като дадете палец нагоре, оставите ми коментар и се абонирате за канала ми, за да виждате първи новите видеа всяка седмица. Благодаря ви, че гледахте това видео и до скоро!